Здравейте всички! Много ви благодаря, че ме поканихте да въведа това страхотно събитие. И искам да ви кажа, че в една книга началото и въведението са най-важните. От тях зависи дали читателят ще остане с книгата или ще я захвърли. Там писателя трябва да покаже абсолютно всичките си магически трикове, да извади всичко, на каквото е способен изпод ръкава. Много е важно. Така че, както може да се сетите, няма никакво напрежение в момента върху мене. Никакво напрежение въобще. И трябва просто да бъде много креативна и вдъхновяваща, за да не си тръгнете. Искам просто да ви покажа как изглежда написването на една книга. И да ви дам няколко сравнения за това как звучи да напишеш книга. Значи да напишеш една книга е като едно изтощително мъчение, като една болест, която много дълго време си преболедувал. И хората те питат, какво ти е, защо изглеждаш така? Другото, което ми хрумва да сравня написването на една книга, е една остра форма на констипация, или да си го кажем както си е, запек. Защото знаеш, че нещо трябва да излезе, напъваш го, но то не излиза. Знаеш какво трябва да е и определено не е това. Тогава защо по дяволите се занимаваме с писане на книги? Какъв е този демон, който непрекъснато ни дърпа, който адски много ни интригува и въобще не го разбираме? Преди да се опитам да отговоря на този въпрос, искам да ви разкажа малко повече за мен. Аз от 6-7 годишна възраст знам, че искам да бъда писател. И буквално се разхождах върху купчини от книги, бях се обвила цялото в едно одеяло от книги. Това направи изключително самотно и непопулярно дете. Боже, този бритон всеки път ме хваща. И съответно, за мен още ранните ми литературни преживявания са свързани с много самота и недооценяване, както и изолация. И после, между 20-та и 30-та ми година, реших да отида в тотално различна, строга бизнес посока, но знаех, че изневерявам на душата си и знаех, че един ден трябва да се върна към книгите, което и направих. И откъде идва креативността? Според Рилке, защо въобще ви разказвам за себе си? Според Рилке, креативността всъщност идва точно от тези ранните рани и от самотата. Има една ултимативна уязвимост, за която дори самата аз не вярвам. Моите спомени за детството ми са много тъмни, мрачни и нещастни, но ако питате родителите ми, аз съм била изключително щастливо, доволно и презадоволено дете. Така че аз не вярвам много на спомените си, но според мен е имал някакъв момент така на ултимативна уязвимост, който ме кара да си спомням по този начин детството ми. Горе-долу там е моята голяма драма. Оттам черпя аз вдъхновение. Обичам демоните, обичам да съм сред тях. Затова моето творчество е доста мрачно и тъмно и много обичам да намирам красотата в него. И съм съгласна с думите на Рилке, че до голяма степен креативността ни идва точно от тези моменти, от ранните ни рани. И винаги съм харесала това творчество. Така че дали е демон всъщност това екзотично животно, тази екзотична птица, която ние всички сме чували за нея, но няма представа какво е. Така, в основата на изкуството седи самият творец. Аз продължавам да ви занимавам със себе си, защото наистина вярвам в тази максима. Много често бизнеса изпитва затруднения да бъде креативен, защото се опитва да се скрие. Например, когато съм работила с медии и журналиста не иска да показва собствената си личност и не иска да даде тази креативност. Една от най-интересните статии, които съм чела, е за вълноломи. Може би най-скучната тема, която бих могла да си представя. Горе-долу не мога да си представя нещо по-скучно, но тази статия започна така. Представете си, че си дете на плажа и строи с пясъчен замък. И ето това е добър пример за това как ти трябва да се покажеш, трябва да излезеш на сцената с цялата си уязвимост, за да можеш да демонстрираш такъв тип креативност. Тоест, реда е първо това
трябва да се разголиш така тук на сцената и да покажеш всичко, което си. И творчеството отражение на това, кои сме точно в този момент. Неговата най-дълбока цел е да изрази нашето аз. Представете си, за мен креативността е нещо като един басейн от квантово поле, където има много идеи. Когато имаш супер-хипер фокус, ти вадиш една определена идея. Обаче тя си е била там, в този басейн. Ти просто и даваш хиперфокусираност. И не мисля, че креативността е на някакъв таен хромозом на креативностите. Аз не мисля въобще, че креативността е за хората, които се занимават с изкуство, с рисуване, с писане или други такива теми. Напротив, тя по-скоро е начина, по който живеем. Чувствителността, с която наблюдаваме и усещаме светът около нас. Може би сте чували за така известната творческа или писателска блокада. Обикновено си казваме неща като не съм достатъчно добра, какво ще си помислят другите, аз съм самозванец. И те са един страх, който има две лица. От едната страна лицето е не съм достатъчно добра, от другото какво ще си помислят другите. Но това изключително много бърка реда. Аз не вярвам, между другото, в този творчески блокаж или този писателски блокаж. Това е абсолютна измислица. Според мен мисля, че той възлиза, защото ние бъркаме подредбата. Първо трябва да извадиш това, на което си способен, всичко, което имаш от себе си и което ти е налично, без да мислиш за това как ще се приеме. И тогава тези страхове умират. Тоест, представете си, мислете за креативността като една бележка в дневника ни, като един запис, който слагаме в мило дневниче. Нали? Идеята за това, че някой ще го види, е абсурдна от една страна. Идеята, че ще си фалшив или ще изложиш в този дневник, също е абсурдна. И когато мислим по този начин, когато трябва да измислим някакво креативно решение, ние просто трябва да мислим за правилния ред. Първо се обръщаме към себе си и се гмуркаме в този басейн, квантов басейн на идеите, хиперфокусираме се и след като сме извадили цялата креативност, на която сме способни, след като сме извадили тези ранни рани и самота с хастара навън, тогава вече мислим как да го продадем. За мен, аз съм абсолютно убедена, че съзнанието ни е много вързано с тялото. И ако преди в миналото креативността беше свързана с забавните неща, алкохол, наркотици и супер самодеструктивно поведение, аз усещам как за мен това не е вярно. За мен те не помагат на креативността, правят точно обратното. И големите творци, въпреки тях, са успявали да бъдат креативни. Но те просто, за мен в сърцете на креативността е една супер голяма чувствителност и сензитивност и затова този тип творци прибягват към тези неща. Но модерните творци, модерните хора и все повече, които слушам, те обръщат все повече внимание на едно нещо. Това не идва от мен, аз не съм открила топлата вода тук. Да изчистиш ума си, да изчистиш ежедневните си притеснения, преди да започнеш да решаваш креативния проблем. Аз гледам на медитацията като депозит в личната ми сметка. Тоест, дори когато няма много време, дори когато са 5 минути, 10 минути, 15 минути. Навиците ми изглеждат по този начин. Ставам сутринта и то към 6, когато съм в много така интензивен креативен процес. Ставам рано, веднага лягам на килима и медитирам едни 10-15 минути, колкото мога, колкото ми позволява съзнанието и после сядам да пиша. Винаги имам един блок от 2-3 часа пред себе си. И вече със сигурност мозъкът ми жужи доста. След този блок отивам, ако мога, най-вероятно изпращам децата на училище, тренирам. Отново още нещо, което да изчисти някакси мозъкът ми от целият този шум в главата ми. После сядам отново. Това е моят протокол, който работи безотказно. Даже още не съм се хранила, може би нещо съвсем малко. После това ми дава възможност да имам още едни 3 часа такава креативна работа. След това правя една разходка, ако мога, т.е. търся още нещо, което да изчисти главата ми, за да мога евентуално за още 2 часа. Това е когато ежедневието ми е супер интензивно. Това е моят навик и това са моите протоколи и аз наистина много ги харесвам. Много харесвам
този цитат от Матрицата, може би най-вероятно сте гледали филма, да следваш белия заек. Следвайте белия заек и поканете малко хаоса в живота си. Имайте предвид, че когато сте в по средата на някакъв креативен процес, абсолютно Вселената е на ваша страна. Абсолютно е на ваша страна. Няма как да говорим за креативност и да не споменем спиритуалното. Те просто имат някаква магия. И думата определено е магия. И точно тази магия отново аз мога да я вържа с детството, защото аз не съм изгубила тайната на детството си, не съм изгубила магията на детството си и не съм изгубила драмата на детството си по никой начин. И когато мислиме, например аз, когато писах книгата, и наистина целият ми живот се въртеше около нея. И, например, в момента, в който изляза от къщи и видя едно листо да падне по интересен начин, аз се сещам как точно да го прилепя към тази книга. И искам, както разбрахме, въведението е супер важно. Това беше подрехите изпращат по ума, подрехите посрещат по ума изпращат. Аз мисля, че на дрехи съм го докарала, защото това са ми презентационните дрехи. Имам само те са ми такива, всички телевизии, само с тях бях. За ума си нямам толкова много доверие. Все пак идвам от 3-дневен турнир по футбол на деца. И затова мисля да оставя на хаоса и на магията да видим дали няма да ми помогне да ви изпратя с нещо интересно. Това е нещо като игра, която аз много обичам да правя за себе си. Не знам дали ще ви дам този навик и на вас. И сега ще разберем дали ще бъде подходящ за край на презентацията. An explosion of information arrive in inspired moments. Експлозия на информацията винаги идва в вдъхновяващия момент. Следвайте белия заек и много ви благодаря!